началото на септември също разтрогнаха. Сесу. Предев. Може би най-здравият физически футболист състава на Дунав, един от най-снажните нападатели във втора лига, какъвто е Ибрахим Кейта. Десетката на Дунав разпределя към Апостол. Елисесо беше затруднен от тази топка и беше задължен в последствие да прави този шпак. Кемър изнася топката. Интересното е, че може би това ранно попадение. Че е бил повален на чисти действия и Ибрахим Кейта подминат от Васил Минев. Русков назад. Да развие атаката по по-добър начин, буквално да изведе Салах очи в очи срещу Елисесо. Веднага пас напред, където е Борислав Маринов, момент в който контузията, която Пари отигра, не е сериозна, защото и през първата част говорихме за това колко сериозни са проблемите за Николай. Yes, sir.